И какво става, гайд? Днескашното видео тролихме много тежко Комара. Беше много забавно. Играхме с Владо и Комара. Може да се абонирате за техните канали. Ще ви излядат на екраните. И да, ара гайс, приятно гледане. Давай. Що ми върви на 120 пинг, давате? На 120 FPS. Кажете здравей на YouTube. За да YouTube. Абонирайте се за мене, за Влади, за Жуката. Гледайте го, как се прави собствена реклама. Съпорта креатор към Съпорта креатор ме чока! Тъпичко. Дедо, ти си предател, повече няма. Не. Всъщност не знам, аз и сега влизам. Къде паме? Аре тука, идвайте тука. Къде са хората? Не мога ги оцеля, много съм крив. Гайс, знаете плана. Владо, знаете плана, нали? Не го знам. Какъв е плана? Ами да запишем нормално видео. Добре. Да избием всички. Да. Аре, сега ги ръшкам. Ей, сега гледай Коста. Да, ръшкай. Ала ги избиеш, айде да. Дете един. Това взе, че уби някой ли, бе? Как ми открат? Бате, бега от тука, бе. Аз си го убих това. Не е вярно, Крадна ми аз му скара. набих половина демидж. Да, бе, друг път си му набил демидж. Дейам, къде са тия негри, бе? Влади, стига. Влади стига. Влади, стига ли там? Кой е? Тедо ли е? Медо ли е? Те да го знам кой е. Брат. Тедо е тук. Брат, аз съм до тебе, ама нищо не съм ти направил, брат. Влади, стига си тролил. Ай, чао. Ай, чао, вика. Комарке, няма да се измъкнеш, брат. Не, те да ти къде го изпрати. Аз! Ама, брат, вие къде сте, бе? Аз даже не съм до вас, това вика, че съм го изпратил някъде. Кой умря, бе? Еми той и аз умрях. Как умря? Ми спамят тука. Чакай, ще дойдат ревайна. Не го ревайвай, те да ще го ревайна, искам да го ревайна. Да, бе. Дед? Ей, Комара, що се самоуби? Щото ти тролваш. Затова се самоубих. Аз Тролваш, кой е? да ти спаса малкото... Малкото до пенце. Убивай го. Аре, крадете всички килове, няма проблеми. Ами да. Ще не можеш да ги убиеш. Къде е Комара, бе? Комара, къде отиваш? Търся лут. Няма лут за тебе. Аха, добре. Пак помисля. Собак. Кого сме пеш? 200! 200! И аз го имам. Я пусни минтите, Минти нямам, сори. Комарчо, Сори, чакай, Монтон. Комарчо, виж. Комарчо, Абе, виж. човек ще лепна накрая, честно ви казвам. Не, добре. Ако спрете, ще е добре. Full box? Full piece? Гледай как са гаврят с мене. Damn. Добре, аре спрете, че и без стои настрелят. Те да спри са. Влад, ти също. Аз нищо не правя, просто помагам. Да, друг път. 13. Дед! Как блокира? Какво стана, е? Благодаря за фрилута. Фак! Ама ти... Че ще взема, че вие ще вземете или лавия скар. Бегайте от тука.
Марчо, що ти слушав? Защото тролите затова. Ще не видим. Фулбокс на комара, брат. Той ми се Седаш и блъска лепна с и си правиш видеото сам ако трябва. Не, трябваше за видеото, моля те. Еми... Гледай го, гледай го, гледай го! Патрон за помпа. Няма Искаш ли патрони! Ако спрете ще е добре, нали? Спрете да тролвате само ако... Трябва ли? Да, трябва. Защото не е забавно. Майка ти... Фулбак за фулбак! Аха, бе, малко материали, че аз нямам никакви. Браво, бе! Найс! Взех помпата на комара. Ха-ха, комарчо, аз съм Искаш ли Big топката. Shield? Не си я взел, само това ще... Не, взех тя, имаше синя помпа, ти не я взе. Комара, искаш ли Big Shield? Ще спрете ли да тролите, ако обичате? Ела за Big Shield, комара. Я, дойда, Ела за Big защото... Shield, няма тагона. Имам. А, що ме го взимаш? Комара, да вземи го. Ама разми го, бе, брат. Ама разми го, бе. Много виж, аз му дам Big Shield, той бяга. Да, бе, бати сопчета. Ама, какво тролери, бе, ние ти даме Big Shoot, ти го отказваш. Човек ще лефна, честно така. Не, трябваше, не моля да не лявкай, бе. За кое? Трябваше за видеото. Ага, добре. Най-тъпото видео, от абонирайте се. Аре, мъкни, бе. То пък комара, къде си ми се чутя? Деям, как да оцелих? Мамка му. Я! Брат, мога да едитвам. Нали? Можеш ли? Можеш ли? Комарчо? Той лев! Моето що лев на комара? Не! Много кратко видео, бе, брат, много кратко За видео. какво троли сега? Виж, че левна. То да не лепна от партито, е. Не, мълчи. Върти Не, машината. най-вероятно в момента изключи компа направо. Наби Alt F4 за винаги. Той наби компютър през прозореца, брат. Еми хора, надявам се, клипчето да ви хареса. Да, гайс, надявам се клипчето ми хареса, ти беше от нас, ай чао. Но че да върти машинки.